във връзка с очакванията, нали, от едно евентуално домакинство на Екатеринбург за Експо 2020. Ние видяхме и така обикновени жители на града в това видео. Доколко обществеността е запозната и се вълнува? Запозната е и не само е запозната. Това е един изключително мощен и силен фактор. Всички? Да. Значи, въпросът с домакинството се е превърнал в кауза на жителите, особено на младежта. Не само на Екатеринбург, но на цялата Екатеринбургска област. Нали? Това е нещо, което също трябва да се има предвид. Един район с една особеност, която в много голяма степен илюстрира, разкрива широтата на руската душа. Нали? Това са хора, ние много си приличаме българите, нали, с тях. Така с нашата широста, с нашата откритост, откровенност, сърдечност, добронамереност, доброжелателност, с готовността себе си да поставят, ако е необходимо, на втори план и в името на дадена идея, каквато е идеята за Експо, да се обединят и действително всеки да даде от себе си всичко, чисто в човешки и в професионален план за нейната реализация. Виждам колко пламенно наистина говорите и се вълнувате за това. Сигурен съм, че по този начин реагират и хората в Екатеринбург. Ами, надяваме се, че това е естественото. Добре, е напълно нормално. Още два факта, които предполагам, че ще налеят още вода в мелницата на града. До година града ще бъде домакин на Световното първенство по програмиране, а през 2018 на Световното по футбол. Да. Това предполагам, че няма как пак да не наклони везните в полза на Екатеринбург. Безспорно, така е, да. Така е и хубаво и това. В край на краища, нали, знаете, тази година се проведе универсиадата в Казан. Но изключително в историята на универсиадите, това, което беше тази година, беше изключително така силно и мащабно. В месец февруари 2014 година, следващата година, е зимната олимпиада в Сочи. Вие, навярно, имате информация какво строителство е разгърнато в Сочи, какво се прави по този въпрос. Десетки милиарди се изливат там. Да, действително, нали, инвестициите, които се правят и в момента се реализират, са изключително мащабни за зимните олимпийски игри. Това, което вие ме попитахте, доколко са съпричастни, нали, хората, обикновените хора, нали, ако имате възможност да минете буквално тези дни. Къде да мина? Нали, в Сочи, в областта, където се проведе. Вие ще станете свидетел на нещо изключително. Тези дни, не, другата седмица. Всеки е съпричастен към идеята. Така че ето, Сочи. Нали, след което, нали, следващата година в Екатеринбург, световното по информатика, нали, след което световното 18-та година по футбол, прав сте, действително тези неща натежават. И надяваме се, че ще бъдат оценени от Аз си мисля, че така Пловдив наистина е побратимен с Екатеринбург. Освен това, Пловдив е побратимен с още 25 града. Надявам се пък и тези представители на тези градове също които са побратимени с Пловдив, виждайки, че града е в изключително добро отношение с Екатеринбург, да ударят едно рамо. В това нещо ще разчитаме и на вас. Аз смятам, че вие с вашата тук дейност, авторитет, място в обществения живот също може да бъдете полезни. Всяко едно нещо, което наистина се заслужава. И ние се надяваме, че ще има позитивна позиция от тяхна страна. Дано да бъде така. Добре, аз исках да ви попитам и за инфраструктурата в Екатеринбург, защото това е изключително важно. Всичко това, което казвате е като център на икономика, иновации, образование, наука, потенциал. А всичко това достатъчно добре ли е свързано като инфраструктура, като възможности, които да позволяват бърз, безпроблемен контакт, обмен между хора, между институции, между всичко това, което се прави и, дай Боже, да се прави в руския град? Смятаме, че да, това е също един плюс. 6 от федералните траси основни минават през Екатеринбург. Екатеринбург поддържа въздушни съобщения с над 80 дестинации, нали, световни. Но хубавото тук е, че нали, те са както нали, направление Азия, така и Европа, което е нали, действително цвика на една ръка разстояние.
интересно, да. Що се касае до това, което като инфраструктура се изгражда в момента, то също е много мащабно и то е вписано в целия комплексен план, свързан с евентуалната подготовка на Експо 2020. Ново метро, изключително съвременно летище, ЖП, връзки железопътни с най-съвремени инфраструктурни. Трудно ще може в един разговор да изтъкнем всички предимства на този мегаполис, защото той наистина е един такъв. Добре, господин Пеев, благодарим ви наистина, че ни отделихте време и в нашето предаване да поговорим за този руски град, за неговата кандидатура и че именно тук, по време на Международния технически панаир, Екатеринбург направи своето представяне на кандидатурата си за Експо 2020. И аз ви благодаря. Благодаря ви и желая всичко най-добро. Желаем успех наистина и на гласуването. Кога казахте? Ноември месец ще бъде? Ноември месец, да. Тогава пак да се чуем и да се... Взаимно. Да. Да сме живи и здрави, да. Поздравим с успех. Да, благодаря. Добре, благодарим ви за гостуването. Така, благодарим и на вас, уважаеми зрители. Разделяме се, но само до утре в 15 часа и 30 минути. Новините предстоят 17:15. Гледайте ги и останете с MBT. Така е, кака е. Уважаеми зрители, продължава нашето предаване. Дискусия на тема иновационни технологии и интелектуална собственост се проведе днес в Пловдив. Гост-лектор беше академик Владимир Лопатин, директор на Корпорация за интелектуална собственост на Русия. Той е директор на Руския научно-изследователски институт за интелектуална собственост, член на управителния съвет на Международната асоциация за интелектуална собственост. Наистина един изключителен човек ни гостува в следващите минути. За превода ще ни помага госпожа Людмила Минкова. Здравейте и добре сте дошли. Благодарим ви, че сте тук. Идвате веднага след края на дискусията. Как премина тя? Вы приехали сразу после окончания дискуссии. Как прошла дискуссия? Я хотел сказать, что сегодня утром я еще был в городе Санкт-Петербурге, где продолжается международный инновационный форум на эту же тему. Днес сутринта той пристигна в Петербург, където се провежда форум на същата тема. И в участие в обсуждении этой темы принимали заместитель министра образования и науки Российской Федерации Людмила Огородова. Людмила Огородова, заместник министър на образованието, един от участниците. И вице-президент Болгарской академии наук Николай Милошев. И Николай Милошев, вице-президент на Българската академия на наук. Николай Милошев беше и беше и министър. Да. В правительстве Болгарии. И так получилось, что эту тему мы сегодня переносим. Она вчера еще обсуждалась в Санкт-Петербурге, а сегодня мы ее продолжаем обсуждать здесь, в Пловдиве, в городе побратими с городом Санкт-Петербургом. Аз ще ви кажа още един символ, че обсъждаме тази тема, след като вие идвате от Петербург, обсъждаме темата за иновациите и интелектуалната собственост на територията на Международен панаир Пловдив, във време, в което тук се награждават иновативни продукти. Мы сейчас находимся как раз во время, когда проводятся по инновации, награждаются инновативные продукты, так что это тоже... Виждате ли символ? Такой символ. Безусловно, это своего рода не только мост городов-побратимов, но и мост технологий, которые, я надеюсь, со временем можно будет построить. Това е не само мост на технологиите, но на побратимени градове, но и мост на технологиите, които може би след време могат да бъдат изградени. Я вообще вижу в этом отношении стратегический смысл этих встреч именно для мост между Россией, технологический мост между Россией и Болгарией, потому что Болгария страна-член ЕС, Россия представляет страны СНГ, ШОС, Шанхайская организация сотрудничества, которая объединяет более половины планеты Земля. Няма да крием, че вие сте една от... Извинявайте, аз не ви оставих да преведете, но може би сте го разбрали. Слушах това, което казвате. Вие сте Русия е една от великите сили. България не може да се мери с силите, които и потенциала, който има Русия. Имахме много добри учени. Може да привеждате през това време.
Но в крайна сметка, У нас масса как можем хороших взаимно да ученых, си бъдем но полезни? как мы Виждам, че можем има помогать потенциал. друг другу, потому что мы видим, что есть потенциал. Ну, в этом отношении я хотел бы, я сегодня с этих слов начинал свое выступление Днес с здесь, тези думи започнах изявлението здесь, в си. Пловдиве, что я достаточно человек в зрелом возрасте Аз и съм помню, човек на зряла възраст и что помня, Болгария занимала средние устойчивые позиции, среднее место в Европе. че по България всем заемаше показателям. средно място в Европа по всички показатели преди около 20 години. Сегодня, к сожалению, следует признать, что в Европейском Союзе Болгария занимает последнее место За по съжаление, трябва показателям да и признаем, че стандартам днес в жизни. България заема последно място в Евросъюза по стандарта на живота. А Российская Федерация не является членом Евросоюза. Руската федерация не е член на Евросъюза. В то же время вчера президент России Владимир Путин публично обнародовал, что российская Но в экономика същото време президента на Русия является вчера публично обнародва, че руската в икономика ближайшее время станет экономикой номер один для Европы. ще стане икономика номер едно в Европа. И пятое место в мире. И пето място, и на пето място в света. Но в основе своей этой экономики лежит, к сожалению, сегодня сырье, сырьевой сектор. В основата на икономиката са суровините. Поэтому, какие бы сегодня места ни занимали экономика России и Болгарии, у нас один путь, инновационный путь. На каквато и позиция да заемаме България и Русия, ние имаме общ път, това е иновационният път. А инновации без интеллектуальной собственности превращаются в имитацию. А иновациите без интелектуална собственост се превръщат в имитация. Поэтому можно тратить миллиарды, можно создавать структуры, но если не будет рынка интеллектуальной собственности, все это превращается Затова могат да в бъдат имитацию. изкарчени милиарди, но ако няма пазар на интелектуалната собственост, и това ще бъде нищо. Вие споменахте професор Лопатин, споменахте Владимир Путин преди години. Той беше казал, че иновациите са основно условие за модернизиране на руската икономика. Да. Финансово продължава ли това да се усеща в Русия? Понеже говорим за пари и за това, че ако не си защитиш интелектуалния продукт, всичко отива на вятъра. Совершенно согласна с вами. Дело в том, что Россия Абсолютно сегодня занимает первое место в мире по числу ученых. Днес Русия заема първо място по количество учени. 8-е место в мире по расходам на науку. 8-о място по разходи за науката. В то же самое время, вкладывая гигантские средства, 500 триллиона рублей в год, влагайки гигантски средства, 500 триллион рублей за година, в научные исследования и разработки, мы имеем менее 1% мировой торговли наукоемкой продукции. Ние притежаваме 1% от научната продукция. Как да се промени това съотношение, Владимир Николаевич? Как можно изменить это соотношение? Это соотношение можно изменить именно через закрепление прав на создаваемые результаты интеллектуальной деятельности, через закрепване на правата на интеллектуалното творчество, оценку этих прав, через оценяване на тези и создание права, институтов продажи этих и через прав, създаване и на защиты. институти за продажба на тези права и защита. Эта проблема одинакова и для России, и для Болгарии. Тази проблема е еднаква както за Русия, така и за България. И в этой части мы научились оформлять Ние се нашу научихме да интеллектуальную оформяме собственность. нашата интелектуална собственост. У нас сегодня есть успешные примеры в России, на примере Днес имаме примери в университетов, Русия, например в университетите, институтов, корпораций. институти, корпорации. Например, из 60 государственных корпораций России корпорация номер 1 по работе с интеллектуальной собственностью является Уралвагонзавод. От 60 корпорации една от най-големите Уралвагонзавод. Она ежегодно продает интеллектуальной собственности на Тя ежегодно продава 200 интеллектуална собственост рублей. на стойност 200 милиона рубли. Она капитализировала свои интеллектуальную собственность через нематериальные активы Тя на 4 капитализира миллиарда. своята собственост чрез материални активи за 4 милиарда. И она первая в нашей стране, кто привлекла банковские кредиты И под залог първата в нашата интеллектуальной страна, която собственности. привлече банковски кредити чрез Интеллектуальная собственность. интеллектуална Она собственост. получила 3 миллиарда под залог своей интеллектуальной собственности. Получи 3 Сегодня милиарда. эти примеры уже продолжаются дальше. Тези примери продължават и И мы днешни говорим, что дни. давайте мы этот опыт перенесем на болгарскую И почву. ние бихме искали да пренесем този опит на българска почва. Страхотно, но трябват финанси.
Тези Это очень космически хорошо суми, нужны които вие изредихте. финансы. А вы знаете, Эти- что в прошлом году, когда я выступал на собрании Миналата Ассоциации година, болгарских когато на банков, събранието на Асоциацията на българските банки, они сказали, что даже в условиях кризиса у нас есть свободные те деньги, казаха, че которые даже мы в условия на готовы кризис имаме вкладывать в свободни пари, инновационные които сме проекты. готови да ги вложим есть в риски. иновационни проекти, но има рискове. А вот сегодня эти риски мы научились преодолевать в России. Днес се научихме да преодоляваме тези рискове сегодня в предлагаем Русия эти и рецепты предлагаме для тези България. рецепти в България. В прошлом году состоялось Миналата година се общее проведе собрание общо събрание одного из крупнейших болгарских банков Асетбанк, на една от най-големите банки Асетбанк, представителей Болгарской академии наук, представители на Българската академия на науката, Болгарского фонда устойчивого развития Болгарии Български фонд за устойчиво развитие на България и нашего института. и техния институт. И мы создали совместный Центральноевропейский центр интеллектуальной И собственности. заедно създадахме съвместен Централно-европейски център за интелектуална собственост. Главная задача которого – это Неговата проводить главна экспертизу задача е проектов да правим експертизи на проектите, с тем, чтобы выявлять риски как для правообладателя, за так да и для можем да инвестора. посочим рисковите както най-вече за инвеститора и за притежателя на интелектуална И собственост. в этих условиях, когда банк уверен в том, что он дает деньги Когато под банката е коммерчески сигурна, значимый проект, че дава пари за значим проект, он готов вкладывать деньги, давать софинансирование банката е готова да вложи пари, да в реализацию съфинансира идеи, за реализация на конкретную идеята технологию в конкретна и промышленную технология продукцию. или промишлена продукция. Риска обоснован ли е?